Много добре, много съм доволен. Качихме се на стълбичката, втори сме. Борихме се за първото място, но втория пред мен, след като стартирахме на втория манш, щях да го удара странично във вратите и предпочетах да натисна по-силно спирачката и блокираха задните гуми за газ на двигателя. Поради което след това не можах да запала. Дойде на лъжеста долу да му бутна да запала, но всичките проблеми пак се качихме на стълбичката. А постигнали си своите цели, които имаше днес за себе си? Да, доволен съм от самия себе си и представянето си. И все пак най-бързо обиколка мисля, че е моята. А как мислиш да се подготвиш за следващите състезания? По същия начин. Школа на урод. Да. Нямаш план? Не, няма план. Всичко ще до тогава. На самото състезание всичко се реши. Добре, благодаря много.